Здравейте, хора! Днес снимаме на Майнкрафт. Аз съм Любо, с мен е моят приятел Яни. Здравейте! Ето сега ме спомня. Така, сега да покажем нашата къща. Не креатив сме, аре да си лягаме, защото е тъмно. Да. Така. Сега ще ви покажа моята стая. Виждате моята стая. После на сутринта ще ви покажа спина ми. Бегай, ти си в твоята стая. Добре, това да видя. Ти си е виждал, аре мах. Да. Добре. Елай моята стая да видя, бе. Ще хора, ще ходим да видим и твоята стая, каква е станала. Така. Да, сега в моята. Вижте на Яни стаята, чакай. Тук имам книга, чета. Вижте. В момента чета има книга, ти искаш приятел. Вижте. Ето ми двете легла, телевизор. Тук е на нашия приятел Валентин, тя не е готова, ако искате ще я покажа. Просто да я видите, защото може да е любопитно. Така ще я... Той ще дойде по някое време да играе с нас. Ако тогава снимаме. Ще дойде. След 1,5 час. И повече. Така. Това си е далеко. Защото не искаше просто да снима днес. И не му се снимаше. Така. Аре да покажем на хората някакви неща. Ако не знаете, че на Майнкрафт може... Топа не е закрив. Ако не знаете, че на Майнкрафт може да правите снежен човек или нещо подобно, сега ще ви покажа. Правите така. Слагате и стана. И то виждате, докато ходи, слага с някаква нещо нестандартно в Майнкрафт. Нещо. Докато ходи, той ще прави пазач. Сега ще го видите. Слагаме тук сребро. 4 купчета. 4 купчета. 2 нагоре и 2 отстрани. И една тиква взимате, слагате отгоре и става пазач. Тиквата да горяща. Не знам. Така сега я ще направя да видят хората по-подобно. И се слагате 2 нагоре и 2 настрани. 2 настрани и после взимате една горяща тиква. И по принцип на сървива, ако имате сребро, Iron Block, да го кажем не сребро, Iron Block, ще ви пази. Например, както аз направили 13.1, защото сега снимаме на 13.1. Как ще го направим, да си направите къща на креатив и да я направите от креатив на сървивал. Видите нашата къща на креатив. Ето ми го знамето тук. Знамето на България. Вие сте направили сте си знаме на България. Ние сме българи. Да. Българи и нации. Сега, какво да кажем друго? Ние да ви кажем от кой град сме. Ние се намираме в София. София, град Нови Искър, квартал Курил. И още не е готова. Ако искате да продължа да правя клипове, напишете в коментарите дали искате да продължа. Така. Сега... И ако някой иска да снимам на сървър, просто да напише в коментара и ще направя Майнкрафт как играя на сървър. Ако искате да играем и GTA 5 на PlayStation 3, ако искате, пишете отново в коментарите дали да играем, защото и това бе. Така. И ако искате да снимаме на Майнкрафт, пишете. Ако също искате, може да снимаме и на PlayStation 3, на GTA 5. Само да ви припомним как ще правим мисии, ще правим онлайн. Ще правим мисии, ще играем онлайн.
Шутих без да искам опреди. Защото задържах. Само пипна, само там. Опаднах. Така. И след като сега виждате нивото, като го направим, ако искате може да покажа и мое ниво. Айде да покажем нашето ниво. Бикини ботом, например. Не бикини ботом. Сега влизам в сървър, да видите къщите ми. Видите сега тук какво става. Малко заради където снимам и малко така става. Виждате малко нереално, но се оправя. След малка част време, малко време трябва да се оправи светът. Защото снимам, иначе по принцип Майнкрафт никога не ми е лагвал и никога няма да ми лагва. Защото платената версия. Да видят моята къща. Чакай да. Например. Виждате, аз съм направил танкове, защото те не знаят как. Виждате, от тази страна първият танк е мой, много ясно. По средата е По моя. средата е неговия и третия танк е на нашия приятел Валентин. Сега влизате в танка и видите какво е интересно. Ако искате да снимам как правя танка, пишете в коментарите. Дали да снимам как правя танк. Виждате тук, може да си сложите бутончета, ръчки, нещо такова. Аз така съм направил. Виждате, така във всичките три танка е също. Защото аз съм ги правил. Ще ви покажа И портали. още неща, портали, още неща има да ви показвам. Това ми е първият клип за сега. Не първият клип, виждате, направил съм си туалетна, не знам и аз защо. Направил съм си барака. Така не знам, хрумна ми просто. Тук си направил някаква пътечка да ми ходи към фермата. Виждате, тук имам крави от тази страна. От тази страна имам овци. Овци ли беха? Да. Овце. От другата страна зад кравите имам прасета. Едно прасе излезе. А тук зад овцете имам кокошки. Виждате как такова. И това виждате Яни как се е направил покрива малко нестандартно като на китайците къщите. Виждате моята каква е къщата. На 2 етажа и двете къщи са на 2 етажа, ама неговия покрив е малко нестандартен. Той не може да го прави и до половината го направи. Аз му го довърших. Видите горе как стана като моя, а надолу вижте какъв е. Виждате тук нещо като бункери съм направил. Нещо. Вижте нещо тук. Грамани пистолетчета. Да влезе в порталите. Айде, аз влизам в големия портал. Виждате сега. Той влезе с мене да покаме на хората как се спалваш. Ти не знали ли бе? Не. Влез след мене, чакай аз да влезна първо, аз ще кажа кога да влезеш. Не влизай. Мале, Да влизам. мале какво гадно. Къде съм бе? Влизам. Аз излезна. Аз не знам що. Нещо много гадно. Аз няма да влизам повече. Аз излезнах от другия портал, малкия. Да. Ма какво има вътре? Не знам, чакай влизам. Нещо много гадно, гледай. Ясно. Виж как. Ето. Не. Мале, гледай. Да. Спалнах съм се. Готово. Ето, прави себе. Я излез и излез пак да видите хората как се спалваш. Значи. Пазар. Той ме бие. Пазаче ме бие, бе. Не те бие. Влизаш ли, бе? Влизам. Излезна. Излезна ли, бе? Болно. Нещо ти зацепи Майнкрафт. Сигурно. Не, ето тръгнава. Много бавно ти зарежда. Направо. Те лилавите снежинки, като снежинките се събират и се призваваш. Ти излезна ли? Излезнал съм, ето. Сам съм малкия, къде? Нещо логано ми спава, бе. Да снимам, ето. Виж, тук имам пазачи. Малкият портал къде? Не знам. Аз вече излезнах, не влизай. Не знам. Малкият портал. Много нестандартно нещо. Да прави. Да. Ето го. Сега ще влезем, дами и господа. Не казвате къде съм. И няма къде кажете, така че влизаме да ви покажем на Яни с къщата. Виждате тук какво има. Някой
Ще влезна. Първият етаж, вторият етаж, натам. О, И така и си капаци, но. къде е? На вторият етаж, къде влизам. И тук няма нищо, вторият етаж е празен. Една Още нещо стая. да направи. И тя ма е празна, не, има кревати само. И книги, както обикновено той, ако не сложи книги, няма просто, нивото няма да е негово. Къща няма да заприлича на него. Сега вижте моята къща. И долу в коментарите, ако искате, може да напишете на кой къща е по-хубава. И как си смелящи не влизаш в къщата? Тук са. Да влезем в стаите. Това... Той има една книга. Тук. Аз не съм дедо Пеп, четем 50 книги. Сложил си е Вижте моята къща, първия ми етаж, такъв е. да видим стаи. И той има капаци. Виждате, имам такъв ми е първият етаж, стая, където спя. Само да не се оплаща, има горе пазар. Така, просто и аз имам капаци. Той тук си седи този пазар. Виждате ми пазача, защото някой ден съм намислил да го направя на... Сервер. Да. И виждате тук втория ми етаж. С две легла. И спалня. Да, имаш и чест. Аз винаги имам чест, навсякъде. Може да ви покажа и тоалетната ми и бараката ми. Аз ще покажа тоалетната и бараката. Да си имаш туалетната, какво кажеш? Да. Оп. Чакай. Така добре, че не си затворил капаците, защото малко трудно ще ги отворя. Така вратите не ми затваря. Ето. Ти живееш в пещера, както винаги. Влезваме малко в туалет. Тук има чест и неща. Сега? Да. Сега ако влезете, ще ме видите на пикай. Така, то виждате го. Отворила тоалетната. Така, отваряме я. Виждате тоалетната, виждате ваната. Къде се стъпяме? Вана. Имаме. Сега ще и покажем и бараката. Това ми е тоалетната. Изцяло сега правим ревю на сървърите. След като ги направим, ще играем. Сега обикновено правим ревю. Виждате тук бараката ми. Хрумнали си много идеи да направя още. Ще направя и дори ще снимам на клип как ги правя. Още сега, ако искам да ги направим. Не. Така. Ако ви е хареса този клип, харесайте, абонирайте се за моя канал. И така нататък. И абонирайте се, харесайте клипа.